Добър ден, уважаеми дами и господа! Моля с уважение към младото семейство, станем на крака и ги посрещнем с бурни аплодисменти! Добре дошли, скъпо семейство! От името на всички, които не сме присъствали при сключването на вашия граждански брак, ви желаем много радост, много щастие и много любов. Тази вечер тук, пред всички близки и познати, вижте мините по трицветната дъга и не забравяйте да си пожелаете нещо, защото повелието гласи: който биде под нея и си пожелае нещо, то непременно се сбъдва. Бяла е дъгата, като бялата гулска рокля, бяла е вярата, бяла е надеждата. Обичайте се, бъдете не само добри съпрузи, бъдете и добри приятели. Синята означава символ на синьото безоблачно небе. Червеният символизира кръвта на родовете. От днес вие създавате семейство като продължение на двата рода. Я изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади неженени, дето искат да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, дребни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, момина мале, да не гледаш мома хубава, да не градиш нови градини? Дойдоха сватове мале, момата ти вземаха, цветето ти обраха. Ела си ви превива, мома се с рода прощава. Прощавай, тате, прощавай. Много съм ти, тате, досадила, тате, и я да ме създала, а ти ме добра дара даруваш. Хвала тебе, мале, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. И не забравяй, мале, цветето да ми поливаш, сутрин рано по росица, по-плътнина, мале, с водица, а вечер, мале, със сълзи. Ама как се разделя жито от слама, тъй се разделя чедо от мама. И така, скъпи гости, виждаме тази хубава богача, която свекървата е замесила с много любов и с която ще захрани и младото семейство. Татковците са готови да отворят шампанското и нека младото семейство вдигнат първия тост с здравица. На младото семейство, на здраве и изпийте шампанското до дъно. Хвърлете чашите назад, без да се обръщате. Изпи шампанското, булката, изпи го. Давай, още малко, няма страшно. Браво! Айде, хвърлете чашите назад. Нека булката се обърне колкото парчета, толкова момчета във вашето семейство. Аплодисменти! И така, скъпи младоженци, уважаеми дами и господа,
а Игил и Юлия ще сменят своите венчални хълки. Юлия, ти съгласна ли си да сключиш граждански брак? Трябва да си помисли. Не си ли помисли до сега? Не. Дайте да викнем Горчиво. Горчиво за малото семейство. Горчиво! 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 Айде, Меси! Ти съгласен ли си? Не чухме. Да. Булката, съгласна ли си? Аз мисля да бягам от сватбата. Булката мисли да бяга от сватбата. Няма къде да избягаш. Няма къде да избягаш. Съгласна ли си? Да. Чухте ли? Не чухте, нали? Кръстниците, чухте ли? Явих ни па. Да. Браво, аплодисменти за булката и така сложете своите хълки. Яша Кръстник! И така от днес, вие сте съпруг и съпруга. Честито! Аплодисменти вече за младото семейство. Нека седнат с Менделсона на официалната маса. Айде, Аплодисменти! Менделсон! И така, скъпи гости, уважаеми дами и господа, всички виждаме, че и кръстника, и кръстницата останаха тук. Кръстник, един скромен въпрос. Друг път кумували ли сте на такова хубаво сватбено тържество? Да. Кумували сте? Значи знаете реда. Да ви поканят да кумувате. Това е чест и уважение за вашето семейство. И така, маестро, ако обичате, един хубав ключет за кръстника и кръстницата те открива дансника. Айде, кръстник, ти си! Това пеене, което те сложиха, дали горчи, как е? На здраве, кръстник! Отива ли кръстник? На място, нали? Горчи ли? Горчи. Малко горчи. Щом малко горчи, ще го посадят младото семейство. Ако обичат, младото семейство, горчиво от... Горчиво! Горчиво! Браво, браво! Кръстници, горчи ли ти? Горчи ли? Я пини да видим да ти ли ти горчи. Сладко е. Сладко е. Горчи. Горчиво за кръстника. Горчиво за кръстниците! За да покажат на младото семейство. Горчиво! Айде, горчиво! Горчиво! Продължаваме с ключет специално за кръстника. Айде, майстора, помогнеш.
сърдеча, самоката за кръстичката, и най-вече за кръстника лично кукарично. Herkese selam içimde, ipiste, herkese gelin içimde, ipiste, en güzel Hristi kimde, ipiste, en güzel Hristiçka kimde, Hristiçka, sırf sevdak var mı, samet gibi var ya, sırf sevdak belli. Çek sademe sana ya. Çek bas çek Sadece bir dakika, barmanlarda bir problem oldu. Само една минутка. Барманите проблеми има малко. Барманиста има много голяма грешка. Айде малото семейство ще се обърнат